Рая Илиева, шампион на първия Тенис Ninja Cup, вече с купата. Рая, как се чувстваш? Супер! Добре, как беше целият турнир за тебе? Как го видя ти? Добре. Кое ти хареса най-много? Играта ми. Играта ти, добре, от към организационна гледна точка, кое ти направи най-голямо впечатление? Самия турнир, как е направен. С какво най-вече се отличава за тебе? В смисъл, кое най-много ти направи впечатление? Децата, дали подаръците, дали... Подаръците и купата. Подаръците и купата, добре. Ето я купата, да я покажем. За тебе сега какво предстои? Турнир? Да, още един турнир. Още един турнир. Ще дойдеш ли пак? Да, разбира На се. Тенис Ninja Cup? Да. Добре, супер. Рая, пожелавам ти успех само напред и до нови срещи. Благодаря.